е нашата вила, нали, продължихме сега нагоре. И има един път наляво. И през този път се слиза. Какви си намерите? Аз широк, това толкова се бъде. Ало, Прометей. Само печеля. Заслон правиш. Сгревай ми заслон. Ще путнем това нататък. Ще изкараме малко жераба. Тигана тук. Бавката там. Сега таки искам роки. Може да стоим малко от тази мазнинка и цак филипите си запечат на тиганчето. Виж тиганчето къде можеш да държиш. Може да смееш сега. Това е така. Някой ще метне ли още дръвчета да мримат те? Я духни малко на тази жар. Или смяташ, че... Ами не така, не така. То се вряд. Тя ръкавици верно опазват температурата. Ангелия Евала, акъл! Личи си, що си водача ни.